Главният редактор на вестник Слънчев бряг прес Максим Момчилов събра колеги и приятели, за да почерпи по случай 50 годишнината на вестника. Изданието започва своя път като първоприемник на Черноморски глас, чийто първи брой излиза от печат на 4 юли 1961 година. Негов първи главен редактор е Петър Каменски. Мисията му тогава била такава, каквато са му налагали органите. Изданието му продължава до брой 150, който излиза на 3 ноември 1970 година. Дълъг и труден е пътят на Несебърското издание през годините на прехода, а след това и в условия на криза. Слънчев бряг прес е многократно награждаван и остава един от най-предпочитаните начини за информиране в Несебър и региона. За препятствията през годините, спомените и очакванията поговорихме с главния редактор на вестника Максим Момчилов. 50 години вестник Слънчев бряг прес. Как се чувствате като отговорен редактор на такова емблематично медийно издание? Аз и друг път съм казвал, че преди да започна да работя професионална журналистика, гледах на нея като хоби и смятах, че ще се занимавам свободното си време по този начин като хобист. След това това ми стана професия и се чувствам напълно удовлетворен, че хобито ми съвпадна с професията. Не е лесно, но като се прояви малко по-голямо усилие, пък и над, може да се продължава вече 23 години. Като малък, четохте ли този вестник? Спомняте ли си? Ами, всъщност аз този вестник започнах да го чета вече като възрастен, заради това все пак, че съм живял известно време и една голяма част от времето в град Айтос. По стечение на обстоятелства, точно тогава, когато се завърнах от Софийския университет, се сключиха договори за побратимяване между двете общини и Айтос, и Несебър. На тази основа, естествено, започнах да чета и вестник Слънчев бряг. С течение на времето обогатихме тези договорни отношения с един брак с сегашната ми жена. И тя също се приобщи към това издателско общество. Какво си пожелавате на днешния празник? На днешния празник, независимо въпреки всичко, първата дума, която ми идва на ум, е оцеляване, защото то не е свързано само с нас, и не само с медиите. Това, което си пожелавам, е да имаме тази подкрепа на рекламодателите и на спонсорите. А що се отнася до изпълнителната власт в община Несебър, ние ще я партнираме, но тогава и когато е необходимо, ще я опонираме, когато става въпрос за общ интерес, било за жителите на града и общината, било за цялата община като цяло. Благодаря ви, желая ви много професионални успехи. И аз ви благодаря за проявения интерес.